Nu, să gărmeaștite de ea, mă. Eee, to e naprau... ...ut Canada i pac me țepie. Palem bucure. Tot nou se mandi mă țepie, bărti duc. Tot Taiwan, ce echi mu stiga range do tuca, bă. Ok, bărti. Tot Japonia некъв ми взима демидж. Тот Уелс некъв тук ми мета гранати. Аз вече не знам откъде идват, бе, баси майкът. Много са, бе. Аз със шотгън ги правят диви щастливи, ама. Не, аз ще си изкарам писолечето. Не ми идват повече. Охо, това не е добре. Чантичка ни дадат. Йоп! Ей, сега си е по-майкът. Ау. Шибания бик върто. Окей, бика го нема. Ау. Фак! Фак! Окей. Трябва да... Скарам бика, окей. Окей, взимам червения, стрелям по червения. Аз се оправам с сини. И с лайнари зад мен. Много съм мърда, не съм мърда, бе. Майк ти дей, бе. Еее, копеле. Има още един от Тайланд. Абе, тоя червения сигурно 40 ракети стрелях в него и не го оцелих и един път майка му да иба червена да иба. Е, аз ще умра, чек. Пу, бе! Не, уби го. Аре, умри, бе, ей, кокалес. А, ти па го взе, окей. Паси. Охо, секрет! Оф, ти ли го виждаш? Не, не. Той е много далече да я. Сега като отираме, там ще ни е бъд майката. То там... О, тука има хелт. Тука сега ще се появат... 300 човека. Скелет. Опа, аз ски тука. О, хай! Окей, аз се занимавам с вас. Бегай. И аз ли ти ги трепа, еба си майк. А, мързи ме, мали. Бах ти, парвец. Аз ки как сме направили с едно, нали, в пустинята и гледаш някакъв малък остров. Ма няма па вода да е, ба. Бах, кога стигна, бе? О, това е 200 и фул броня, what the fuck? О, са очаквам, what the fuck, човек. Идват! Аре сега оправи с тия харпи, като толкова знаеш. Глед, кво ста? Окей, бегай. Окей, бегай. Аз се надявам... Оооо! Бегай от там, бе! Не, човек, не. Тия харпи имат някакъв... Ще ба майката, ма! Уникален рейндж. Уау! Аре, трепи ги тия там, баса. Аре, че ми взима кръв, бе, майк! Но съм навътре в мапа и ми взима много кръв. Рамбо Шварценегер! Къде си? Ей, седам, човек, че ми взима кръв, защото съм извън мапа. На къде на там побегнал? Аз чакам на това, на входа. О, и тука даже е супогано. Докато те чакам, си прасна една боза. Екви светлини идват към мене, това са... Това е светлината, бе, в тунел. Да, окей. Малко спамих. Че е малко? Та... Нали, яко не е, че подкрепяте тази поредица толкова. Смисъл, че се радата на пръстотиите ни в Сирия Сан, The First Encounter. И ще се пробваме така по-често да го правиме, ако не е по-често, ще видим нещо друго. Оп. О, тука си е бал майката вече. Е, това в принцип ми е любимо. Е, сега ако ние ме ба майката на тия. О, аз съм 100 червен. Така. Еле, ако тука имах serious damage, човек. И правих на нищо. Ох, мен ме мързи ги трепти. Аз ги премазвам, разбираш. Майка ти е грозна, бе. Ви е видал, че има някакъв син. Ай го. Ай, кърджели. Кърджели,
канадец. Канадец. Чао, бе, тука нагоре. Не, не мога да се кача. О, чао, бе, тука има хелт. Верно ли? Да, е топа, съм на много кръв, не мога да хилна. А, чао, има секрет. Стой. Давай, давай, е сега, чакай, е сега, е то секрет е там. Да, там ли? Еми... Има, да. Аз ще взема зелени. Ще изчакам, аз ще взема другия зелен. Е, окей. Е, трябва ми тога. Така, о-о-о-о! Е, това е. Гитката на това. Manchester United. Мале, много зелени има, бе, what the fuck? Да, бе, знам, бе. Що има толкова много зелени? Стрелям, стрелям, правя кот мога, човек. Ааа, мене лагна за секунда, what the fuck. Аз ги изнасям с тоя гън, през повечето време. Трябва мая да вара Томсън обаче. Той не че Томсън направи нещо, ама... Не, тоя гън искам. Аааа, копелят. Фак. Ела да вземе патроните за това. Нямам никакви патрони за тоя гън. Не, има секрет, има тук. Знам, че има секрет, ама. Ела го вземе. Че първо да ги избием на тия лайна. Так ли некои тука има, бе? Не ги избихме вече. Ей, има един тук. Ара бе, копа бе. Пове, лайно. Окей. Ара, взема секрета! Окей. Йес. Така. Нищо друго няма. Дайте си. Окей. Сега, нещо друго да има тука. То район. Нищо. Не би трябвало да има нищо, окей. Яу. Субърбс. О-о-о, познато ти е това ниво. Оф. Тука сега ще ни се бе всичко. Тука ми се плаче. Тука вече ми се плаче. Колко ще ни трепат. Окей, взимам я та. Окей, то го взимам аз. Е, окей. Не викайте, бе. Не викайте, бе! Подех. Колко се спамвате наведнъж, бе? Бокуци. Окей, тук трябва да натискаме едни бутончета. Да. Окей, тая намирам и ебавам. Да, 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 да. Аз си ебах. Бе, а къде беха бутончета? Те са от дясно и от ляво, по един има. Оф. Да, ето, свали се това, това се свали. Те ми пребаха и бронята, живота и всичко, човек. Да, да. Окей, има един, който е много далече, човек. Аз съм на 66 кръв, не знам за теб. Аз съм на 88. Харпи, харпи. Харпи, марпи. Вземи го това заедно. Харпи, зелени пичове. Майки, скорпиони, всичко. Да, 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 стреля, ма някаква кобра ма стреляш от някъде. Окей, на 39 кръв, къде са уния? Бутончето. Ей, тука вляво. Тука май няма бутон. Абе, трябваше да има. Трябва да има. Ще ти спомням. Това ли е с бутончета изобщо? Абе, май е това е. Че тука има още. Абе, то май не е това е. То не е това, бе. Оф. Бегай се. Бегай се. О, фак. Окей, взимам зеления спок. Аз оправам тази да цепи. Така. Опа.
Някой мета ракети по нас. Аз мет... Не, някой друг имаш. А, ковър некъв. Е, отзад има некъв педал. Остин. Аре бе. 6 кръв. Ще я си взема за... оръжието. Извънземното. О, ес, добре, че тук имаше кръв. Добре. О, фак. О. Добре. О, чувам хорсмен. Къде? Къс каха тия? Клирс. Клирс. Ай ге, да. Клирове, да. Аз ги взем с ножката ти. Ножката е пабах ти мега силното оръжие тук, човек. Ако щеш ми вярвай. Окей, значи тук са бутончетата, бро. Тук ли са бутоните? Ми, би трябвало. Да. Окей, тук сме само на такива хвърлящите се червените гранатки, сеш си. Окей, аз съм отдясно. Ей, добре, аз минавам ляво криво. Оф, е готова китайца. Той от китайца от Япония. I see you, my nigga. My nigga. Да. О, какво става, човек? 300 такива сини бокуци. И ги правя на нищо. Окей, натискам едното бутонче. Чакай малко. Също не съм намерил другото. Окей, чай. Трябва да го намериш скоро време, защото идват гадовец. Намери го. Готово. Къци! Твори се шахтата. Да. Та шахта трябва да влезам, така. О, чум. Окей, чич от Господ идва. Фак. Аз ще се оправя с едни зелени. Окей, вземи би това зеления, защото си еба майката при мен. Би трябва да са умрели вече. Ау, за какво наприх това? Опа! Хей, мен! Дай да скачаме, бро. О ма гъд, някаква зелена топка мина пред мен. Аз вече скочих и долу. Добре, че скочи. Надолу има секрет, така. Ами по принцип има секрет, ама мен сега ма страх от водата, човек. Чай си, сега... Къде скажеш тази фобия? Къде скажеш тази фобия да те страх от водата? О, откъде да знам? Аквофобия, балим? Дай да следим два маца сега долу. Чай малко, чай че искам да оправя първо... Тука... The business. The business? Окей, аре. Кликни сега. Какво правим? Сега скачваме долу и варим само надолу. Добре, аз се следвам те. Маник. Само дете не помня пъти къде е. А, супер, значи. Сега тук ако слезем за няколко хелти човек направо. Оф, аз не помня къде е пътя, е майка му да иба. Дай нагоре тога. Що не помниш, не е смисъл. Ще взема тук малко амо, окей. Абе, нещо имаше там, карай. Е, заби.